Да, както казах, много ще се радвам, ако направиш едно каране с мене. Преди малко звучеше по-романтично, ама и сега не е зле. Обяснявах, че тук е много красиво. Има сняг. Почнаха да прехвърчат снежинки. Не знам дали се виждат. Ама е много готино. И айде сега ще вода с мене. Малко покараме. Няма да карам бързо, обещавам. Ще ти хареса обаче. Надявам се. Да, бе. Точно това е идеята. Трябва да стигнем до лавето. Минахме напряко. Чуваш ли птичката? Ехе. И е супер тихо. Даже по едно време си мислех тази птичка, като я чувах, че нещо ухото ми не е както трябва. Много е готино. И си последен на пистата. И това може би е най-якото. Няма никой. Ти си сам на красотата. Сред красотата. Лудница. Аре да покарам още малко. И в крайна сметка говорихме точно за това усещане, където от тук единственото нещо, което може да направиш е да се пуснеш права дъска. И тая права дъска е уникална. Аре, ще се пускаме! Лудница, брат.